Здравейте, майнкрафтъри! Това е епизод 7 или 8 на Майнкрафт. И този епизод ви бяхме обещали за автоматичната ферма за храна, но нямаме редстоун. Между клиповите ще ходим в мината да търсим редстоун. И сега ще направим градината за животни. Аз вадя всички размножители, които имам. И да, аз съм с електро, пак, нали да знаете. И кажи здравей, електро. Здравейте. Това е електро, ако не я знаете. Да, аз съм електро, не Зазо и така ние продължаваме през този Майнкрафт. Това е епизод 7, не знам. И така правим градината, сигурно. В този епизод ще направим фермата за животни, понеже нямаме никакви животни. И ако между клиповете пак ходих на евента и сложих малко улично осветление, да може да не е по-светло, и сложих този каблстон. Айде да направим малко първоначално фермата и тогава. Еми хубаво, тогава ще ме чакаш да се оставя айтемите, които взех. И да знаете, че може да има пауза на клипа, защото няма да ви е интересно да гледате как ние сме в мината. Все пак това не е интересно да гледате как един човек седи в мината и копае, за да търси най-различни неща. Ама аз нямам торчови в мене, ти ще вземеш ли? Ще вземеш ли торчови? Да. Добре. Аз ще взимам една дъма кирка. Къде ще направим това? Мината? Да. Чакай. Държа. Да. Айде бе. Къде ще ходим? Къде ще е проклетата мина? Да, много е. Аз се позна. Еми, давай. Направим едно място и за мене. Направи се. Ще ме изчакаш ли? Дай. Отгоре! Ей така, нека. Слагай торчеви да не им е тъмно на зрителите. На уважаемите приятели. Ако искаш да спрем клипа, докато намерим мина. Еми, добре, ще спрем клипа, докато намерим мина. И това ще е скоро. И здравейте, намерихме мина. Това е супер. Може ли малко торчове? 5-6 там ще ми стигнат. Може ли торчове? Добре, аз тръгвам насам. И намерих айрон. Уоу! Не се доближавай много до мене. Ще съжаляваш, ако се доближиш много. Защото ако дойдеш да видиш какво... Не, умрях! Останах на без 3 сърца, супер. Ако знаеш какъв дънжън има тук, направо ще поудееш. И аз сега в момента събирам айрон.
Ей, сега ще те тъпам, само да спра да събирам айрана. Телевизора се 10 айран събрах. Т-П-А-Ц-Ц-Е-П-Т. О, не! Тупах някакъв! Електрон, добре. И да продължаваме. Взех 10 айран. Да, не е дънжън. Мина. Само да оградя тук да не тече вода. Че най-мразя когато тече вода. Аз съм в Хома. В Хома. И още айран. Няма ли да дойдеш да копаем? Да идвам. Вземи обаче още торчеви, че моите свършиха. Пък тук... Нямам. Тази мина е много богата пък. Нямаме торчеви. Вземи, ако трябва да бъкне в моя чест, има от тези лампите. Няма, добре, пак са подраствани. И така. Моите торчеви свършиха. Пък тук виждам много рудички. Но на зрителите им е тъмно, на мен не е. Те няма да виждат. И да, мисля, че намерихме лава. И ще върна епизода след като взема това и отида да видя дали е лава. И да, върнах се, някой се е сложил чест. И сега ще отида да проверя. Дано само да не е тук човека да ме убие. След това така се изпълна честа в мината. И да. И те са 3 честа. Три празни честа. И да. Но от някъде ми намирисва на лава. Това просто са торчови. И ето лавата! Намерих лава! И аз, моята е малко. Моята е много! Супер много! Цяла колкото една мина е моята лава. И някакъв иска да се тъпа, но няма да го тъпам. И сега ще тъпам. Сега ще те тъпам електрон. Оп, извинявай. Т-П-А-Ц-Ц-Е-П-Т. Ти копай от тази страна, аз ще имам от другата. На какво ниво сме, може ли да провериш? И да, след малко ще свършваме епизода. Дано да ви е харесало. Сигурно в другия епизод ще намерим диаманти. Така че аз правя на плавата човек. И да, това ще е за този епизод. Дано да ви е харесало. И лайквайте, харесвайте, абонирайте се. И довиждане, майнкрафтъри. Това е за 7 или 8 епизод. Другия епизод. Диаманти, 100% съм сигурен. Намирисваме. Довиждане. Довиждане.